Пускай ли още? Айде, готови. Представя песна бъде. Лодка готови, Папас готови, вече няма да я дава. Емо ти си вече. Папас нападател си. Папаза! Йоане, не бързай, запази я! Не бързай! Лодка без фал, втора грена. Не бързай! Там играй! Преското отзад. Пас средата! Абе, Сомов, ти е човека, не, Саше! Алекс, Йоан! му се в тази Айде, Йоане! Играйме. 67 или 76. Да гледам. Играй, Мичо, покажи се средата. Идеална е, запази ня. Задръж я. Имаш глад. Отвори. Поемане навътре. Посивай. Идеална е. Браво, Ивайло. Мичо. Директно. Вътре. За гол играй. Айде, Ади, какво го гледаш? Директно вътре. Не бързай сега. Сиска да вземе! Мичо, това директно запаля. Браво! Браво! Ни даваш и сила и нищо е. Саше, стигане, Саше! Ай, по-добре. Саше, той водиш до него и тук да ме проведеш. Той ти затвори. Я да обърнеш на две. И на две да я продължи напред. Емо, Христосвай! Он е готов! Йоане, ти трябва да си Не, там! Добре. Иво! На моя паса. Ама не добре. На крак. Само си пред него. Ама не може на хода да играят футбол. Със сила вкарай. А за това така? Я знам. Там! Не жонглирай с глава, пусни си я на второ да я биже. Моя, не говорим, земя и напред играй. Гледай, Мичо, къде е? Гоши я вземе, бе, Гоши, аре, Монка, дай му, бе. Дай на Вики! Не, Рите! Кръстосвай му! Не бързи сега. Изчакай гости малко да е. Битам, браво, Мичо! Браво, Мичо! Бързо, Ади, 1-2. Стивай! Отзад, Морио! Какъв пас на вратаря. Вратаря загрял, движи малко, не ми тичкай. На кой бе? Браво, Видев. На изнус играеш. Морио, тръгвай! Ляв диагонал. Диагонал. Отлична. Его, това е. Емо, без да гледаш. Не бързай сам си. Вики, далече си, Вики. Ацел до край. Браво. Браво, Емо, браво, Папас. Папас само трябва да я поемеш и я вкара. Тръгването е идеално. Въздуха. Спирате на наказателен. Теди. Няма се да следи, да стане сам. Моня готов. Готови на пръсти. Обърнати. Ще се вземеш без фал. Браво, Папас. Моня готов. Следвай. Моня без да гледаш. Ти му казваш без да гледаш. Абе, на монката е, дай, Емо, казвам ти. Стигай, Кико! Стефан! Гледай. Даре, помогни! Айде, бе. Ти, Андрей! Не всички на крак. Ади, на стоп. Монка ти си. Мичо ти. Монка халф. Монка халф. Под халф, какво разбираш? Браво, влез на вътре, Алекс, един играй! Отварите на топката е. Без фал. Отварите на топката. Браво ти без фал. Браво, Виде. Ей, Йоане. Браво, Ивайло. Йоане. Отварите на топката е, приятел. Емо, казвам ти, моля, сложи му в празното, ползвай го.